Здравейте! Влезли сме в mizo.com, като имате два начина за достъп до платформата. Единият начин е чрез Google акаунт, другият начин е като си направиш регистрация. В случая аз работя така, имам Google акаунт, тъй като менюто ми е на английски, ще го преведа на български, за да бъде по-лесно. Имате възможност да редактирате профила, т.е. да си сложите своя снимка. Можете да разгледате всички чат-ботове. Можете да видите своите чат-ботове. И сега аз искам да разбера на моите чат-ботове. Избирайки моите чат-ботове, се показват тези ботове, които съм създала аз или пък съм ги настроила, като в случая можете за да направите собствен чат-бот, използвате бутона Създай чат-бот, като активирайки този бутон имате две възможности: да изберете персонализиран, като почвате от нулата, можете и генериран. Аз ви съветвам да почнете с персонализиран. Сега няма да го правя това, но ще ви покажа, когато изберете персонализиран, се отваря един формуляр, който вие трябва да попълните и аз ще го покажа, като съм го попълнила предварително, за да не губя време за писане, само да обясня за какво става въпрос. Значи, избирайки чата, който съм го кръстила кръговрат на водата, имате няколко възможности. Едната възможност е да видите колко участника за деня сте включили в този чатбот. В моите са включени 4 от 50, за повече участници платена версия. Всеко едно включване се нарича сесия. За да се предостави линк на учениците, които да участват, се използва бутона Share. Сега аз искам тук да кажа, че е много хубаво, че достъпа до този бот става без регистрация. Тоест, учениците са едно са в една класна стая, вие гледате какво правят и ги контролирате. Избирам Edit бот и ще ми се отвори формуляра, който ви казах, че ако кажете нов чат-бот, ще се отвори празен и вие ще трябва да го попълните. Значи много важен елемент при създаването на чат-бота е да въведете име. Значи казва, започнете като забравите заглавие, което описва изживяването на чат-бота и можете да включва запомнящата се фраза, която ангажира учениците. Инструкции. Чат-бота, ученика е изследовател. Той разпитва чат-бота с подходящи въпроси, иска да разбере какъв е процесът за кръговрата на водата, какъв е, колко е важна водата за живота на планетата и т.н. Тук можете да попълните до 1000 знака. Избирайки ниво на класа, аз съм избрала 4 клас, можете да изберете снимка. Като снимката описвате изображението или пък качвате изображението. Учениците много обичат да говорят с някоя видна личност, историческа личност, име на съветник и в повечето опции са много важни неща. Значи първото нещо, което е поздравителното съобщение, което ако кажем започни час, той ще го покаже. Другото нещо, което е важно, правилата. Правилата трябва да бъдат основани на научни факти и знания. Ботът трябва да насочва ученика да мисли критично и да задава въпроси. Трябва да се насърчава ученика да води дискусия, умение да води диалог. Самия отговор на бота да завършва с въпрос, който го подканва
и му помага да зададе следващ въпрос. Разговорът да се води на български, да не се допускат обидни и нецензурни думи. Сега, както видяхте, тук можете да прегледате и да тествате. Да пуснем Ема, да видим. Здравей, Дина! Нека да научим всичко за водата, кръговрат, полезност. Чакам твоите въпроси. Значи, има малък акцент, но все пак можем да зададем въпрос. Ако сме доволни, ако не сме доволни, можем да промениме. И сега в нашия случай е активен бутон на актуализация. Като на актуализация, това, за което говорих, може да бъде публикуван частно или обществено. Ако е обществено, значи някой друг също може да ти ползва бота, а частно само ти го ползваш. Когато попълвате за първи път формуляр, тук освен бутона публикуване, ще имате и бутон съхраняване. Аз сега нищо не съм променяла, така че ще се върна при редактиране на чат-бота и ще генерирам втори клип, който ще покаже как да работиме с учениците с вече създадения чат-бот.